кожата е нашият най-голям орган, нашата визитна картичка и това, което показва как всъщност се чувстваме и какво е нашето вътрешно състояние на тялото. При бързото стареене на кожата е голям проблем и всъщност много хора се заблуждават каква е причината за това. Всички смятат, че това са UV-лъчите. UV-лъчите наистина могат да бъдат вредни в голямо количество, но най-голямата пречка състоянието на кожата да бъде подобрено при много хора, това е консумацията на захар. Захарта се свързва с процеса на гликиране. Гликирането е процес, при който в кръвта има много глюкоза от бяла захар, нишестета, газирани напитки и всякаква скрита захар, като царевичния сироп. Тази захар се свързва с структурните белтъци, колаген и еластин на кожата и им пречи да се възстановяват. Също така ги прави по-чупливи и това води до появата на бръчки, жълтеникъв тен, дори акне и други проблеми с кожата. Тези черни петна също. Ако спрете захарта, това е най-доброто, което може да направите за кожата, да възстановите нейния сияен вид. Кожата има способността много бързо и лесно да се възстановява, ако има добри условия за това нещо. Нейното състояние зависи от вътрешното състояние.